Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев, вие гледате Доброхран по здрав живот. Сега ще ви представя рецепта за вкусна салата с сурова лютеница. В миналия брой ви показах как да си направим сурова лютеница. Ето я тук. Сложихме в блендера чушки, едно малко доматче, смлян суров сусам, чесън, 2-3 супени лъжици оцет, една люта чушчица и всичко това го смляхме добре, за да получим ето тази чудесна лютеница. И сега ще направим салата от сурова царевица и магданоз и тази салата ще я залеем с тази лютеница. Ще стане нещо много хубаво. Така, започваме с рязането на магданоза. Една връзка в случая използваме. Така, нарязваме го. Тази салата ще стане много уханна, защото самата лютеница е прекрасна, а заедно с тази свежест от магданоза и с свежестта и сладостта на суровата царевица ще се получи една вкусна гозба. Преди време Георги Жеков написа една статия „Мита за спиролината“ и там той я сравняваше с магданоза. И изводите бяха, че магданоза не отстъпва особено на спиролината, даже в голяма степен я превъзхожда по определени критерии, като ставаше въпрос за съдържанието на микроелементи, витамини и някои минерали. Без да имаме цел да ги противопоставяме, тази свежест на магданоза е прекрасна и може би някой ден човешкото разбиране на науката ще стигне до там колко е важно едно нещо да е живо и да е прясно откъснато. То вече има в тази посока изследвания, които показват каква е разликата между това едно нещо да е откъснато сега и преди 2-3 дни. С времето, вярвам, разумното в човечеството ще надделее, ще се прояви още по-добро, то няма какво да надделява, ще се проявява все по-добре и това ще се отрази и в физическата, духовната храна, в емоционалната храна, ще възприемаме все по-чисто и по-чисто. Така, магданоза е нарязан. Взимаме едната царевица и започваме внимателно да отделяме зранцата от кочана. Става доста лесно. Ако не сте опитвали сурова царевица, опитайте. Не е страшно, вкусно е. Но когато опитвате, ви препоръчвам да започнете с наистина хубава царевица. Да е сладка, сочна като тази и най-вероятно тогава така ще я харесате, че в бъдеще приятелството ви ще продължи. Така и още малко. Готово. Сега ще сложим и зранцата от другата царевица. Тази рецепта ще ни се получи доста бързо, защото лютеницата вече е готова. Но и без да е готова, разбира се, може да погледнете видеото с рецептата за нея.
И без да е готова, самата тя става доста бързо. Така. Ето царевицата. Цветовете са много хубави. Лютеницата е оранжево-червена, царевицата е жълта, магданоза е зелен. Тази салата и по цветове е чудна. Така. Ето. Готово. Сега ще объркаме салатата. Ще оставим тук малко царевични зранца, за да украсиме това, което ще се получи. И малко магданоз, за да стане всичко както си му е реда. Вкусно, красиво, ароматно и здравословно. Още малко зранца. Това си едно съвсем пълноценно ястие. В него имаме все живи и чудесни съставки. Общо взето такова разнообразие на витамини, ензими, микроелементи. Трудно е да си достави човек. Обаче много е важно, че се доставя и силите в самите растения. Силите, които са формирали чушката. Които от едно е такова семенце се накарали да стане едно растение, което да цъфне, да върже плод, да озрее плода. Сега, след като сме объркали салатата, слагаме лютеницата или поне част от нея. Ето така, може би ще е достатъчно. После имаме царевицата. Едно слънчево растение. Сега объркваме. Имаме магданоз. В лютеницата, ако си спомняте, имаме и морков. Така че в нея се срещат и кореноплодни, и плодове, като чушки и царевица, и зеленолистни, като магданоза. Изобщо си дават среща тук най-различни сили. Ето, разбъркваме салатата. Изглежда шарено и чудесно. И сега малко, тя даже си е сама така украсена, но все пак, понеже запазихме, ще сложим в средата малко лютеница. Запазихме елементи за украса. Ще направим едно така кръгче. И по средата магданоз, а по края зрънца от царевица. Сега е момента да си помислим за нивите с царевица, за градините с дъхави подправки, изобщо за цялата природа. И колкото повече красиви картини създадем в себе си, оживим ги и ги поддържаме, толкова повече и по-здравословна ще е салатата. Много е важно през цялото време да си мислиме хубави неща и да зареждаме с хубава енергия. Точно за това самодисциплината през деня е много важна, понеже то все пак това е изкуство. Човек да може, като види нещо, да не се спре на недостатъците, а да открие онези положителни неща, които са вложени в него, които разумната природа е вложила. И нашата вкусна зеленчукова салата е готова. Ето, може да видите какво се получи.
Да ви е сладко, всичко най-добро, светли мисли и дела, до нови срещи!